Здравейте хора, аз съм Реал Мадрид, не знам защо така се кръстих, Реал Мастер. И днес съм тук, за да направя една реклама на един канал. Каналът се казва, сега ще ви го напиша. Опа. Боже. Ето този канал, има 66 абоната. Каналът се казва Тони Вълчева. Ще го има в описанието. Така че ще бъда много доволен да се абонирате за канала. Даже аз още не съм се абонирал. Ще бъда много доволен да се абонирате, както за нейния канал, така и за моя канал. Лайк, subscribe. И ще си видим следващия клип. До скоро от мен.